Здравейте! Искам да поговорим в а, това видео Искам да поговорим в това видео за правилното захранване на, ваш, на а, вашия акаунт в Google Ads с а, данни а, за как да го кажа за правилната отчетност във вашия Google Ads акаунт защото, например, в България има доста хора, които се занимават с услуги, като ние също сме, попадаме в тази категория. И занимавайки се с услуги, голяма част от твоята дейност е свързана с консултинг на клиенти. Особено ако дейността е за професионални услуги. А ако ти искаш да отчиташ резултат от твоите кампании в Google Ads е много важно да събираш правилните данни за твоите кампании. Пример в това направление, и е то пример, който така може да търпи подобрение, е дадена фирма, която получава много голям брой запитвания на месечна база, или по-скоро бих могъл да кажа конверсии. Те са около 3000 лева, т.е. не 3000 лева, а те са около 3000 конверсии на месечна на база. Тоест 3000 запитвания да кажем, 3000 конверсии в категория, в категория запитвания. Но понеже в България Google не са разгърнали своята технология за проследяване на, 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 на телефонните обаждания, пък тази технология би осигурила съжалявам, възможно, възможността. Тогава, когато някой клиент потърси вашата услуга или продукт в Google или взаимодейства през дисплейна мрежа и последствие се обади на ваш телефон номер, телефонен номер, първо да се проследи истинското обаждане, дали е извършено такова, и второ с каква продължителност е то. Това е много важно, защото в а, а, секцията за отчетност в Google Ads платформата има място в което можете да следите каква е резултатността от различните конверсии. И е, когато ви имате а, тип конверсия с много високо качество, каквато би била тази, например продължителност на разговора, 40 секунди, 50 секунди или 2 минути, в зависимост от а, а, типа дейност, тогава, имайки тези данни, вие можете да видите от кои кампании, от кои рекламни послания, от кои ключови думи, от кои демографии и т.н. да не влизам сега в а, толкова подсегменти, вие получавате резултатите, които получавате. А това е много важно, особено за кампании, които са разгръщащи се. Защото когато а, имате повече данни, с които можете да захраните алгоритъма, оттам насетне нещата много се променят. И то в посока към добро, тъй като когато имате толкова много данни, можете да ползвате машин лернинг алгоритъма. И когато те са качествени, Google Ads улавя финните сигнали в поведението на аудиторите, с помощта на които финни сигнали може да идентифицира кой човек е потенциален клиент, кой човек се нуждае незабавно от това, което вие предлагате и да му сервира вашата кампания в правилния момент, в точното място, на точното време. А за това, моят съвет към вас е да инвестирате в а, възможно най-качествена отчетност. За България това означава, ако сте в сферата на услугите. И ако получавате а, значителен брой запитвания, да инвестирате в някаква форма на кол-тракинг. Защото, както споменах и преди малко, кол-тракинг Google в България не поддържат или всъщност те поддържат към момента само в две форми. Едната е през конверсии, които не могат да се модифицират като Local Actions или като взаимодействие с Google Maps. Това е единият тип категория. А пък вторият тип категория е взаимодействие с телефонни номера във вашия сайт. Тоест, .е. ако а вашият телефонен номер за мобилна, на мобилна версия е тагнат и ако потребител взаимодейства, т.е. кликне например върху, върху телефонния номер това да се отчете върху като конверсия. Но това, че потребителят е кликнал, не означава, че потребителят се обади от това са различни неща. Да, кликването върху телефонен номер показва силна степен на ангажираност на този, който го е направил, но то не е телефонно обаждане, а пък още повече не е потвърдено запитване. И разликата между едното и другото е много голямо, като качество на крайния резултат. Защото предполагам, че вие искате а, не просто а, кликвания, които водят а, до. А, така, тоест не просто конверсии, които водят до кликвания и не просто конверсии, които водят до запитвания, като разбира се запитвания е по-желателното. Как да кажа, искате кампания, която ви води до, до резултати, до набиране на драгите клиенти, които вие търсите. Предполагам, че е така. А, базирано на опита, който сме добили във времето, базирано на различните типове кампании, базирано на многото консултации, които правим с този или онзи. Така че, в резюме, събирайте качествени данни и измервайте качествено нещата, за да захранвате качествено алгоритъма и да получавате качествено резултати, и дано това да са няколко качествени съвета. С това ви пожелаваме една качествена вечер и до нови срещи.